Мене са те спокойно. Ти? Някаква информация случайно имаш ли за... Тъй, давай. Въди картите. Обърни обратно телефона да го виждам. Обърни го. Тъй. Въди картите да се виждат. Моля, къса варева. Така, и ще ги оставим зад газа да се видят, че са различни. Как? Пусни сега телефона долу, го служи. Не така, обратно го служи. Служи го тъй, служи двете карти, една от друга върху телефона. Да се видят, че са различни. Така. Сега, вземи този другия телефон. Не този. А, да, точно той, точно той. Не, долу пред камерата го прави. Къде се е изключил? Отстрани там кръговото. Тъй, обръщай го. Въди му батерията. Обръщай го и му въди батерията смело. Сега служи глобовската, примерно. Там къде се вари? С чупката, виж там картинката на това. Видяха. Пусни го долу сега да се зареди. Завибрира и трябва да тръгнеш. Той знаеш къде заради тук, то сонето направо веднага такова. Няма какво да няма. Да, изключвай го сега да сменим другата карта. Като изключиш, върти направо отзаде и махай смело картата. О, баба, ти ще горещо е светло. Мерси, че ми казвам. Малко... Тъй, изключвай го сега. Горещо е. Сега им размени отзад местата. Значи той беше... Така. Не тук. Той беше... Размени местата сега. Така. Да. Ти не бяха ли? Не. Обратно бях. Обръщай го, включвай. Този го остави. Приближи само другото соне към него. Не той, другото.
стана? Загуби настройка. Или ако е останало на дъното, не се казва, свършва вече само. Ако ние не искаме да сме много чели, все пак е било на 20 лет продължаваме. Колко повече стои в водата, то все повече се издължува. И задължува и става така. Не мога да го фокусира пък този пак. Е, само така приближи ти, да не е с зума. Има пак също става. Семерджия, със Достатъчно добре се вижда според мен. Оп, появи се едната. И само толкова. И тя след 9 ще пропуснеш 15 разговора, докато появи другата още не е заредила и бачи.